Ти, Господи Исусе Христе, събрани сме в Твоето име. Вярваме на Твоите думи, че където и двама и трима събрани в Твоето име, Ти си посред нас. Молиме Те, помилвай ни, благослови ни, прости ни, утеши ни, насърчи ни и цари ни, Господи. Чуй нашите немощни молитви и изпълни ги в сила, защото Ти си мощен да разреши всеки проблем. На всеки човек стига искрено и с вяра да дойде пред Теб. И така ние идваме пред Теб, помилвени и благослови това наше събрание. Молиме Те, Господи, идваме за да пием от живата вода Твоето Слово. Има в Твоето Слово има дух и живот. И затова Те молиме да ни оживиш, да ни насърчиш. Бъди с нас, Господи, в това наше събрание. Ръководи ни, пази ни, прощавай ни, Господи, че понякога забравяме, че не се намираме в Твоето присъствие. Прости ни, Господи, помогни ни да Те помним и Те молиме да ни дадеш благодат за хваление, благодат за говорене, за слушане и най-вече давай ни благодат за изпълнение на Твоето Слово, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Твоите заповеди, за да имаме добър успех, където и да отидем. Молиме Те за ония, които не са между нас, молиме Те за ония, които пътуват по море, по суша, по въздуха, бъди с тях, да пристигнат живи и здрави там, за където са тръгнали. Благослови нашите сънародници по целия свят, които са пръснати. Ние Те молиме да ги пазиш от всяко зло и да им помагаш, защото са странници в чужди страни. Ние знаем от Словото Ти, че Ти ни разпръсваш, защото сме се отклонили от пътя на истината и ни помогли да се върнем към Теб, към извора на живата вода. Бъди с нас и ръководи ни души на истината. Молиме Те, утешавай ни, благославяй ни и чрез силата на изцелението в Исусовото име, изпълвай ни и ни изцелявай. Слава да бъде името Ти. Попълна святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Ти се молиме за един младеж, 20 няколко години, ударил го един джип на пешеходна пътека, но после ще се молиме, сега ще пееме. И във вашите лични молитви, млад човек е. Но искам това да ви кажа между другото. Разбрах този сън, който сънувах за тая лавица. Значи сънувам, че се не намирам в Саранци, автобусите съм ги изпуснал и тръгвам към гарата, за да взема влака, обаче на отклонението за гарата лежи една огромна лавица и ме гледат с злоба. И аз се върнах назад. Викам, ще хода пеша до долу към Марци и ще си преспа там, няма да се прибирам. И тя обаче тръгна по мене. И като влезнахме в Саранци, тя също така близко дойде до мен, 5-6 метра, обаче ме гледа с друг поглед. Все едно сме приятели. Все едно гледаш. И легна. И аз се чудих какво означава тя лавис. Обаче, там където тя лежа, аз там винаги нарушавам скоростта. Карам с над 100 км. А точно там има ограничение 60 км, защото има отбивка за гара. То е надолу, там е много приятно, като отцепиш и пътя е дълъг, може би 3-4 км. И тя лежи там. Какво означава този сън? А преди много години беше, в Саранци ме спреха катаджите. Нали като се влиза отгоре в Саранци, табелката Саранци е доста по-горе от площада
И обикновено аз си карам там след табелката с по-голема скорост и като стигна на завоя, натискам педала и влизам с колкото трябва. Един ден спрехаме катържите с колко блезнава. Саранци, викам съм 70 км. Е, ти не си първа младост, за колко отлизаш 50, със 70, като знае, че ограничението е 50. От тогава си минавам през Саранци с 50 км. Разбирате ли какво означава съвет? Ако си в изправност и спазват правилата на движението, тая лавица, защото се молихме ние, Господи, смамри го, той е дух на катастрофите. А тая лавица е духа на катастрофите. И той демне хората да влезат в нарушение, за да има власт от Бога да ги удра. И затова е важно, нали, те ми се смеят там на мирния договор, 50, да спазваме правилата за движението. За закон, и закона по... Еми, ще го спазваме, ама ние сме под благодат. Е, като сме под благодат, трябва да караме с 200 км. Ние сме под благодат. Този закон за кой направим? И така, казвам ви го, за да внимаваме и с пресичането, и с Германия бех посред нощ, 1 часа, 2 часа, никой няма. Светофара е светнал червено, германците, една група германци застанаха, чакат да светне зелено и тогава минах. Ние минаваме на следващия червено. Бе, няма никой, бе, айде, бе, айде, и българите минахме на червено. Ама няма никой, бе, защо ще стоим да чакаме зелено? Трябва да се научим. Защото някой от някъде ще излети с 200 км и ще ни отнесе. Това ви казвам по принцип, че имаме проблеми. Това е по пътища. Ама имаме проблеми и други. Имаме проблеми с управници, имаме проблеми с кмета, с други. И като не сме в изправност, и ни идват още по-големи проблеми. Затова трябва да си оправим живота, ако искаме. Ако искаме всичко да е наред. Добре, песен. Оня ден имаш 18 ранени отново. Пак 18 ранени. Един бус се прекатури, аз се чудо как ви трябва. Парнава е там от прекатури от Светлана Крамарка. Е, добре, че няма загина. А, има един в кома и три в тренко състояние. В кома? 80 годишни. Еми, молиме се, ето пак се молиме. Господи, опази ни по пътищата. А, брат Пешо, аз искам да кажа, понеже нямаше тук две седмици, преди две седмици някъде тоникът ми се обади от Германия, каза, че е станувал на паметника Левски, че става много голяма катастрофа и помина много хора. И аз викам, и моли се, покажа... При паметника Левски? Да, и аз викам, ще кажа и църквата. Ето, може да не е точно при паметника. Е, това е сутро, така го се е дал. Те там ремонтират в момента. Те ремонтират сега и кажа от Павло. Ами се молиме, Господ, да ги опадне. Ако ти се греши, брати, иди му поиска и прошка. Ако не те послуша, вземи два свидетели. Ако не те послуша, кажи го на църква. И да ти бъде като митър. Тя Исус ни учи да си прощава, да си помагаме. Ние искаме да се налагаме. 10-та глава е Евангелието от Марк. Като стана оттам, дохожда в предените юдейски, през отбъдната страна Йорданска. И народът пак се стичаше при него и пообичава си, и той пак ги получаваше. Приближиха си фарисеите и го попитаха, изкушавайки го. Позволени ли е на мъж да напусне жената? Той му отговори и рече, какво ви е заповядал Моисей? А те казаха, Моисей е заповядал да напише мъжът разводно писмо и да я напусне.
Исус им отговори и рече, поради вашето жестоко сърдечие ви е написал тая заповед. Но в началото на създанието Бог ги сътвори мъж и жена. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи до жена си и ще бъдат двамата една плът. Тъй, че те вече не са двама, а една плът. И тъй, което Бог е съчетал човек да не разлъчва. Вкъщи учениците му пак го попитаха за също. Той им отговори, който напусне жена си и се ожени за друга, той прелюбодейства спрямо нея. И ако жена напусне мъжа си и се ожени за друг, прелюбодейства. И донасяха при него деца, за да се докосне до тях, а учените се забраняваха на ония, които ги донасят. Като видя това, Исус възнегодува и им рече, оставете децата да дохождат при мене и не им пречете, защото на такива е Царството Божие. Истина ви казвам, който не приеме Царството Божие като дете, той няма да влезне в него. И като ги прегърна, възлагаше върху им ръце и ги благославяше. До тук, пред това богатия младеж. Може да седнете. Проблема е така, може да си изказвате по този проблем, е много труден за говорене. Петър Христов разглеждаше в доктор Лон 10-те Божии заповеди и когато стига до прелюбодейството, Ножаров го вика и му казва, няма да говориш по тая точка. Ма как мен и аз им казах, че нали, няма да говориш по въпроса на прелюбодейство, за разводи и за такива неща, че ми разгониш хората. Ние обаче трябва да говорим истината. Каква е истината? Истината е, че много хора се развеждат по целия свят. И това не е било така до преди един век и половина. Разводите във Франция, Италия, Полша са били абсолютно забранени. Имаше филм «Развод по италянски». Абсолютно забранени. След Октомврийската революция започна масово жените да се изравняват с мъжете, братство, равенство и така нататък. И Съветския съюз стана първ по броя на разводите, първ по извънбрачни деца и така нататък. И затова Бог е наредил да не се развежда. Това е една тайна, казва апостол Павел. Това е тайната и на църквата. Църквата Исус Христос е едно, който казва, че е християнин, и не обича църква, той не е християнин. Който не ходи на църква, също не е християнин. Защото той е частица от Христовото тяло. Но живота е такъв, че ние виждаме около нас хора, които са порядъчни, добри, но са разведени. Една от причината, ясно, е казано, Исус се казва в Матея 5 глава, освен по прелюбодейство. Ако жената изневери на мъжа си, той може да я напусне. Ако мъжа изневери на жената, тя може да го напусне и по този начин няма да е съгрешила пред Бога. Но по-голямото е да му прости и да й прости. Една от причините. Другата причина е, ако може, казва апостол Павел, да живее вярващия мъж с невярваща жена да не се разделя. Но ако невярващата жена реши да го напусне, да го напусне. Брата е свободен от брачния закон. Ако поради тая причина, заради вярата и заради неверието, тогава човека е свободен. Тогава е свободен. Но има такива случаи, когато аз съм свидетел на такива случаи, където не може да се търпи. Нали, аз бех малко дете, когато беше още преди 9 септември. Може би аз съм бил на 8-10 години. Когато пред нас
имаше в селото един белогвардец, руснак. А риташе с ботушите си и жената събора на земята и играеше казачок върху нея. Как тая жена да го търпи? Има някаква мярка. Някаква мярка. И ние виждаме какви са последствията от разделението и разсичането на семейството. Защото това е, трябва да го запомним, че мъжа и жената стават една плът, стават едно тяло, едно пред Бог. Мъжа и жената са едно. И апостол казва, че когато един е изневерява и другия е изневерява, това е грах, който всеки друг грах е вън от тялото, но този грах е в тялото и той осквернява себе си, осквернява и мъжа си или жена си. И това скоро го казах там за доктор, за пастир Бонке. Разглеждаха той, нали, каза, че има над 50 милиона болни от СПИН. И каза, има лекарство, търсят сега лекарство, лаборатории работят. Вика, има лекарство. Лекарството е един мъж за една жена. Няма да има СПИН. Това е лекарство. И това лекарство го е казал Господ. Но апостол Павел, нали, знае за тия неща, тогава не е имало разводи. То не е като сега. Ние си мислим, че нали, той говори по този въпрос. Но аз ви казвам, че един служител в съдебната палата дойде в църквата и каза, робих се там и с архивите и се оказа, че в България в 1900-та година е имало само 6 развода. 6 развода в цяла България. И казва, всичките тия 6 развода са на артисти. Тия, които трябва да проповядват морала, да, нали, да възпитават младеща и народа. Те са се развели. Те са развели. И защо се получава така? А сега казва, днеска съм изпратил 1900 покани, 1900 покани за бракоразводни дела само в София. Само в София днеска съм пратил 1900 бракоразводни. Вижте къде върви България. Това е морално падение поради неизпълнение на тая заповед. Поради неизпълнение на тая заповед, как хората са държали на времето, аз си знам, че до Скамарци имаше само една разведена жена. Една. Имаше, на мен са ми разказвали, че това е било отдавна в Долон Камарци. Една мома е имала приятел, нали, те са излизали на хорото, на седенки са се виждали и там са си давали нишан, мисля, че се казва, тя му дава някакъв предмет да помни, нали, че тя му е дала това предмет да спомня за нея, той дава нещо, тя па да спомня за него. И той е нейн приятел, става търговец, издига се в обществото, забогатява, идва тук в София, даже казваха, че може би бил и народен представител. И се жени тук за някаква дъщеря на богат търговец. Та
Тази жена се е казвала Рада. Връзката им се е установявала чрез една нейна приятелка, когато той мисля, че се казваше Никола. Никола е идвал в Камарци, тя е тропала на прозорчето и е викала. Рано тя отваря прозорчето, Никола е тук. Когато се жени Никола, той връща нишаната и от тогава нали, майката на Рада е казала, че тя денонощно е плакала. Толкова го е обичала, вярвала му е и денонощно е плакала за него. И майка и е казвала там на мои роднини, че сутрин, като станат, възглавницата е мокра. Но дошъл в селото един учител, порядъчен, симпатичен, хубав човек, и научил за нея и започнал да я посещава, да си говорят с нея и предложил да се оженят. И се оженили, включили брак, венчали се, но тя продължава да тъгува, да плаче. И един ден нейната приятелка по друга работа, потропала на пенджерчето и извикала: Радо! И като чула тя нейната приятелка Радо, тя онемяла и така след два дни, без да може да говори, си заминава. И си отива. Каква любов са имали тия прости селяни? Нито са имали телевизия, нито са ги учили на морал, на театър, на книги дебели, да четат към морал си. И аз попитах леля ми, която ми разбира, какво стана с Никола? Никола имаше три деца. И трите му деца загинаха. Накрая той умре и неговия род вече го няма в село. Неговия род вече го няма в село. И ние си мислиме, че това е древна работа. А! Ще му завия юлара и толкова. Завиваш му юлара, ама сега, за която се молиме в тя, иска да ми се обади на Димчо, сигурно да не ги говорят тия работи за симето. Подарили са ми с мъжа и една книга на Свети Ефрем Сирин, там некви, много хубава книга. И нали, аз ви казах да се молиме за нея, получила инсулт. В момента, когато е получила инсулт, нейният мъж и чезнал и не се обажда. Обичаме се, много се обичаме. Пред църквата те са венчани, Божия църква. Обещаваш ли да се грижиш за нея, когато е здрава и когато е болна, когато в имане и в нема. Обещавам, пред Бога обещавам. И след това, къде ти е обещанието? Къде ти е обещанието? Не само за нея, но за много случаи. Но по-добре разказвам тия случаи да прощаваме. Дори да има изневяра. Иде една стра, плаче. Какво ви се? Ми хвана го, вика, с една ученичка. Той се е заключил, но оставил вертикално ключа. И аз като вълна избутах ключа и той дърна. Той в леглото се научи. Не ме интересува. Какво да прави, имаме две момчета. И към имаш пълно право да го напуснеш, хванете в самото дело на прелюбодеяние, по-голямото е да му простиш.
ще му поста заради децата. Вярва ли мъжът? Не вярва. Може би след една-две години ги видах в НДК-то на една конференция, двамата с двете деца отиват на... Ще му проста. И нали, аз ви четах това, което си е записала Руми, моята племеница. Той, който е духовния, този, който е вярващия, ако другия му изневери, има право да го напусне. Но онзи е слаб. Ако той го напусне, онзи ще погине. Затова макар, че има право, в действителност няма право. Нали, тя милата цял живот го търпи. Цял живот го търпи. Но не всеки може да издържа. Има обаче такива случаи, когато хитреци, даже в църквите, аз знам няколко такива откровения, затова внимавайте с тези откровения. Отиват при един брат и му казват, Господ казва да се ожени за тая сестра. И двамата беха 50-та на църква. Направиха го дежа и след това се разделих. Момичето се съблазни, напусна църквата, много наранени, но явно това не е било Божията воля. Една сестра от Божурище, отиват пророците там на Бачкиро и казват, трябва да се жени за този човек, който идва отскоро тук в църквата. Пастирът също ви препоръча този млад хубав мъж. Тя се жени за него. Ражда им се едно момиченце. Един ден той я хваща за косата, слага един, казвал съм и този случай, на земята един лист, дава един химикал, казва, пиши, пиши тук на листа. На първо место в моя живот е съпруга. На второ место в живота ми е семейството и на трето место е Бог. И тя пише, на първо место в живота ми е Бог. Бой, ритници, бой, ритници. И се оказа, че това е другар от Държавна сигурност. Пастирът го е познал, горко му и на него. И тя ме пита, какво да правя? Какво да правя? Той не е християнин. Ами викам, какво да ти кажа ти? Вече си се вързала там, мъжена си. Огледай се, виж този човек пък, дали па нема някакви добри качества. Дали няма нещо добро в него, защото аз вярвам, че във всеки човек има по нещо добро. А иначе той красавец, хубавец, и тя беше хубаво момиче. И каза, мал ме е девица, защо ме тормози, защо ме бие. А той иска да си живее с нея, с това, но не иска да ходи на църква и тя да не ходи на църква. Ами викам, че трябва да го послуша, защото, нали, мъжа казва, и добре, ще те послушам, няма да ходя на църква, чета Евангелието, си гледам детето, но след няколко години я видях в Конгрешанската църква и казвам, какво стана, разведохте, а не, вика, живееме си, той ми разреши да ходя на църква и не ме закача вече. Не ме закача. Какво означава това? Означава, че въпреки тия пророчества, въпреки коварството на другара пастир да ожени това момиче за атеист и за човек от Държавна сигурност, викам ти на небето ще имаш голяма награда. Ако твоя съпруг, той атеист, той антихрист, повярва и се спаси душата. И се спаси душата. И затова Господ не препоръчва, не казва, макар че апостол
Павел казва, брата и сестрата са свободни. Какво означава свободни? Да се ожени за който иска, щом е свободен. Макар че Исус казва, ако се ожени за напусната, прелюбодействаш. Ако се ожени за разведен, прелюбодействаш. Но има два случая, за които аз знам, по-откровени, има изключения. Въпреки това слово, аз знам за два случая. Когато се ожени, роди едно момиченце и нейния мъж започва да изневерява с нейната ученичка. И тя много се притесни, разболя се, а Войчо ми направи къща в Лозенец, не Лозенец, Иван Вазов, направи една къща, има едно место, купи, имаше възможност, заживяха там, но той се хвана с нейната приятелка и поставя въпроса, иска развод при едно условие, къщата да остане за него и той да снеме бащинството или не знам, да се освободи от бащинството на детето. И Войчо ми казва, дето ми няма да умре тук, бе, давам му къщата, да се маха тоя. И тя много тежко го изживя, започна обаче да ходи на църква, идваше в пенсията на църква. И сънува сън, който ми го разказа на мен. Сънувам, че в моето предприятие ще дойде един инженер. Той ще ме хареса и ще ми направи предложение. И в този сън и се казва, съгласи се, оженете се, ще ти се роди от този брак син, искам да го кръстиш Виктор. И наистина такъв човек се появява. И се оказва, че този човек е бил женен за дъщеря на някакъв големец по това време. От елита на партията, но не са имали деца. 10 години не са имали деца. И те го обвиняват него, че той е виновен. Развеждат се. И той остава разведен. И тя е разведена. Идва в предприятието, харесва я. Братовчетки беше много хубавичка. И той прави предложение. Тя му разказва се не. И се жена. Ожениха се, тя забравина и роди момче. И аз съм кръстен на Виктор. Тето го кръсти Виктор. Ето ви едно изключение. Това семейство живееше в мир, спокойствие, радост. Той беше толкова добър. Казвал съм ви за него, че той получи инсулт. Те живяха доста години, порасна Виктор. И Бог го изцери. Инсулт, пробив от към гърба, Пирогов са казали, не може да се помогне. Донесеха една дрешка, отидахме в Бачокиро, в църквата, с война ми и с нея. Те плакаха, плакаха, молихме се, помаза я пастир Зарев, занесеха дрехата в Пирогов. Лекарите казали само да не мърда. Пази го тази дожда не мърда, защото ако мърда, може сърцето да свърши. И тя му казва, молихме се, голем батко ми викат, моя род там, моите роднини, в църквата, помазахме тая дреха. Той казал, служи я под мен, дрехата, където е гърба и та. Сутринта Иван става, съвършено здрав. Съвършено здрав. Този случай го разказах в Египет, в Израел, там в едно семейство. И стопанина на семейството казва, абе, то човек да не се казва Иван. Викам, да, Иван си.
Абе, той препадна в ръцете ми. Аз знам случая. Е, викам, моми, като знаеш случая, не виждаш ли, че Исус е? О, не, не, Исус не мога да приема. Ние си вярваме в Яков. И аз викам, имам проблеми с сърцето. Ами, айде да се помолиме сега за тебе. А, да се молим за, на трима богове. На трима богове, но Отец, Син и Святия Дух. А нема трима богове, бе, един Бог. Един Бог. И говорихме там, говорихме за яйцето, за това. И той, нали, казал съм ми, че се е помолил в пустинята и Господ му е пратил един палестинец да му занесе вода. Така че това семейство и, нали, обаче момичето, което беше от другия мъж, когато те се ожениха и той разбра каква е истината, втория, нали, тя вече беше ученичка в гимназията, каза, искаш ли аз да те осинува с нейно желание. Той я осинови и тя носи неговото име. На втория. Ето, има изключения, където има човещина. Другия случай е с брат. Вие знаете, че той се разведе. Те дойдоха с жена у дома. Не с жена, но когато беха приятели. И се карат пред мен. Ама гюрантия. И кажи му, бе, кажи му да се ожени, бе, бе, кажи му. Как ще му кажа, бе, към вие тук не сте жени и сега се биете пред мене и утре ще си изтрепете. Ма не, аз го обичам. Добре, бе, що му го обичаш, защо не се покоряваш. Много го обичам, а не се покорявам. Викам, аз не съм съгласен да ви давам съвет да се жените двама. Не сте един за друг. Направо не сте. И двамата сте остри камъни и ще се изтрепят. И се женят. Женят се, тя забременява, лежи там за, какво, за задържане и какво, но не може да задържи детето, помета и почва да билнее срещу него. Един ден, а вика, аз си носех, вика, кафето, храната в леглото, тя лежи за задържане, аз си носа храната, аз готвя, аз всичко. Един ден, вика, носи една бутилка, некоя, нещо да пие, някакъв сок и тя с бутилката, като замахна, вика, добре, си стои от делото, тук на глава, удари ме по глава. И естествено се развежда. И той доде дома, плаче, вика, загивам, ще отида в пада, ето развеждам се, не мога да се въздържам, ще почна да хода по жени, жените ми изкушават. Какво да направим? Викам, ще се молим. Молихме се и аз виждам, че се намирам в Бачо Киро, виждам едно момиче, но виждам от гръб. И ми се казва 81-а година. Само толкова. И пратихме норчето, да я пита коя година. Тя казва 81-а. И викам, айде, действай. И той е поканил или там. Ама вика, разликата е много голема, аз съм 15 години по-възрастен от нея. Нема, Бог като казва, не се притеснява от разлика. И отива, може и да те покана на кафе. Е, само за кафето ли ме каниш? Абе, не, не е само за кафето. Харесал там те и искам да поговорим. Еми, що ми искаш да поговорим, ела у нас да поговори с родителите. Еми, добре, отива, говорят с родителите, ожениха се, слушат се, вика, какво да ти кажа, не я заслужава. И тя обаче е сънувала сън. Се дави в морето и Господ ти казва, хвърли се морето и спаси тая душа. Спаси тая душа. И тя разбира, че ако не се, вика, бех оженил, той ще иде в съда и ще погине душата. И сега се разбират, пътуват си, ходят, пеят, обикалят България, пътуват и по през цялото време пеят.
пеят тия нашите песни, пеят си, живеят си. Ето го, изключение. Разведен. Разведен и Бог одобрява. Сестра Цецка ме гледа, защото доколкото знам, твоята снаха е разведена. Да. Еми ето, живеят. Живеят. Бог казва този закон, но има изключение. Защо? Защото всички сме грешници. Всички сме грешници. Ако вървиме по закона, Господ трябва да ни изтреби до един. Трябва да ни изтреби. Кражбите. Днеска ми беше на гости брат Кирчо, на Владимир, баща му. И се заговорихме за България, защо такава и какво става с България. Вика, има една дума, вика, хората казват. Ако всички българи, само един ден, ама от президента до последния гражданин на България, не крадат, България се оправи. Само един ден годината да не крадат. А какво казва пророк Захария? Виждам свитък да хвърчи. Свитък да хвърчи. Този свитък ще влезне в дома на крадеца, ще изтреби него и домашното. Аз знам, че в Долу Камарци имаше само едно семейство, за което хората знаеха, че тия хора крадат. И ако на някой нещо се загуби, там. Но тогава на времето имаше поляци, падари. И ако хванат някой, че краде в някоя нива или градина, слагат му откраднат тук на врата, бие барабана на селото и той обикаля с поляка цялото село да види този човек, че е краде. Ама това щело да го сега да го унижи. И да го унижи. Гонижи и нямаше никакви кради. Имаше само едно семейство, което крадех. И аз знаех за тия хора. И знаете ли какво стана? Дъщеря им се разболя от бъбречна недостатъчност, преди да се ожени и почина. Сина им порасна, хубав, много красив мъж, ожени се. И изчезна. Търсят го с милиция насам, но там няма. В един ден ми бех нещо в гробищата. Беше починал баща. Трябвах на баща ми рамка там за гроба. И една жена и две вика, може ли Петре да ми вземал съм на сина ми снимката, да я залепиш на паметата. И аз вика, може, добре, сега. Лепа аз. Снимката на паметата. Какво стана? Какво стана с това хубаво? Не знам. Изведнъж и чето. Няма го никъде. През зимата нещо ме накара. През зимата в големия студ Биелица да излезе от селото на мен. И върва, отчаяна, наранена, тудено, мраз. От време на време, вика, слънцето се показва и на една слива нещо светка. Аз отидах там под сливата. Сина ми се обесил часовника му светка. Обесил. Той род си затри. И сега, защо е така? И защото Бог казва, проклятието ще влезе в дома на крадеца, ще владее него и потомството му ще бъде изтръгнато, ще поеде. Неговия баща, неговия дядо, цялото село знае, че къде нещо се открадне там. Ами много хора са ги клели. Като им вземе нещо, оня човек те на времето гълнеха на поразия. И клетвите са дошли. И хората си мислят, че ами това не е нищо. Кажи го това на някой, който краде сега.
И пътуваме в... Отивахме Черепиш от Лака и пътуваме с един хора и си говориме така. Един мъж, о, падна ли ми не прощавам? Оня века крадат там, големите да аз да не крадат. Влача и толкова. И към Мишко, ти влача, но ще дойде видов ден. Какъв видов ден? Ще дойде Господ и ще каже, тази голема къща, дето се е направила в двора, с какви средства я направи? Плати ли средствата или ги крада? Той се смее. Вика, ще му кажа, Господи, сутринта се събудих, вчера нямаше къща, събуждам се в двора, вика, голема къща. Вика ми, той ще повярва. И той ще повярва. Защо ви казвам? Защото същото е и с всички грехове. Но Бог ни дава шанс. Дава ни на българите шанс. Да се покаяме. Ние си мислиме, че кражбата нищо. Както много мъже и жени си мислят, че е едно просто, едно преводайство, както казва Петър Дънов, не е грах, Бисарион също. Бисарион казва, че блудството и преводайството не е грах, а е само разнообразие в любовта. Разнообразие в любовта. И Дънов казва, пише. Но е, срещат се една мова, срещат се един ангелин на село. Харесват се, женят се, живеят 2-3 месеца, не е тая. Защо? Защото не са сродни жени, не са сродни души. А те вика, тия на селото са прости, а те трябва да отидат при астролог. Той да отиде да каже, тая мома е родена на тая дата, да се оженали за нея. И астролога да му каже, дали са сродни души, дали може да живеят. Това е Петър Дънов. И ми се обажда, Пламен го познава. Брат Петре, имам въпрос. Кажи, може ли човек да се ожени за жена, която не обича? Викам, не е редно, но се женят хората по сметка, нали да си помагат. Може някои възрастни хора, казва, вица той е вдовец, и да се съберем един друг да си помагаме, без да се обичат. А викам, не е редно. И след няколко месеца ми се обажда жена. Абе, ти ли си казал да се развежда? А викам, нищо не съм. Той ме пита, редно ли е човек, който не обича една жена да се ожени за нея? Ами той ми каза, питах Петър Велев и той вика, развежда се. Ами вика, развежда се, защото си отиде в България и там си е намерил любовница. И сега иска да живее с нея. С нея. Петър Велев каза. И го срещнахме с Пламен. Викам, знаеш ли какво правиш? Ще те шамароса Господ сеща. Това е лъже свидетел. Ти говориш, за мен е едно лъже свидетел, че съм ти казал да се разреш с жена. Но ти ми каза, ако не я обичам. А до сега, ако обичаш ли я? Когато се оженя. Тогава я обичах, ама сега вика не я обичах. Променят се нещата. Защо се променят? Ами защото не вярваме, не спазваме слово. Аз знам, че между вас има тук разведени. Бог да ви благослови, да ви пази, да ви помага, да опазим вярата до край. Но както има за другите грехове, кражба, друго, лотно преобладание, иди си не съгрешай вече. За не те сполети нещо по-лошо. Иди си не съгрешавай, ама не може сам да не съгрешаваш. Защото нямаш сили. Защото не си освободен от този демон. И какво трябва да правиме? Да се молиме Господ да ни освободи, защото когато Господ освободи, той е наистина свободен. Какво ви, защо исках да ви кажа тия примери отделно? Никого не съдете, никого не съдете. Развели се, те си отговарят, те са там пред Божица. Не е наша работа ние да ги съдим. Не е наша работа ние да ги съдим. А трябва да ги приемем такива хора, да се молим за тях. И ако Господ им е простил, аз не ще ги.
ако Господ ме простил. Защото нещата са много комплицирани, казват съдиите. Комплицирани и не е само една причина или друга причина. Трудно се живее с един човек, който цял живот е пияница. Верно ли? Тази проблем е когато... Какво? Когато Господ действа, той се променя. Промени ли се ли? Не, слава Богу. Господ го срещна. Чувате? Господ го срещна. И то защото излъга в Божието име и после така се стресва, че... В Божието име излъга? Да. И нещо му даде шамар. И трябваше пак да го режа. Да го режа. И знаете му шамара, брат Христо, те си викаш, нема шамар си. Не, сега има наказание. Не, нема в... е наказание, да. Но ето, виждате нашата сестра, въпреки всичко, търпи го. Слуша го и така, за да се спаси тая душа. Добре ли ще се чувства една съпруга, ако види живяла 20 години с мъжа си и после го види да гори в пад? Как ще се чувства? Или един мъж живяла 15-20 години с една жена и да я види после ще гори в пад? Добре ли ще му бъде? Ама Исус казва, който напусне жена си, прави и я. Той е виновен. Прави и я, тя да прелюбодейства. Тя да прелюбодейства. А аз чух глас преди една-две години съм записал в една тетрадка. Ония, които считат блудството и прелюбодейството за нищо, имат отворени вратите на ада пред себе си. За нищо. Имат отворени вратите. Какво трябва да направят? Покаяние да го имат за нещо страшно. Една сутрин чувам, явно вярвам, че това е Христовия глас. Искам всички да бъдете там, където съм аз, за да гледате славата ми, която ми беше дадена преди сътворение на света. Внимавайте да не би да загубите душите си. Внимавайте, брати и сестри. Не правете компромиси, внимавайте. Така, да завършиме и ония, които не са разведени, да пазят семействата си, които са разведени, да се каят и да се молят за техните партньори, ако те са живи. Живи, да повярват, да намерят истината. Защото Бог е много милостив. Ние не имаме представа колко е милостив Господ. На сестра ми свекари, нема Господ, нема. Един ден както става, отиде до туалетът и гледа в хола един черен, седи на такъв черен гроден, черен дрех. Кой да проса тук, бе? Тича на вратата, да види вратата на Божата и се заключа на ключище. Обръща се, той е черен. Колега да спи, на дрехата вече, на другата вече е двама. Двама черен. И казал на сестра, викай брат, викай тук да говорим, нещо става с мен. Данчов. И да те взема. Ти казва, че нема Господ. Знаеш ли къде ще бъдеш? При тия двама. Това, който ти отвам. Аз съм учил вероучение. Учил си вероучение. Какво говорите, с кого говори, че не мога. Какво да направя? Отричане, помирният договор. Отрича се. А много се переше. А, вие сте заблудени. Отрича се. Отиде в православна църква. Изповяда се. Причести се. Още един път. И наскоро след това го приеха в тази втора градска да е долу някъде и си премина. Господ иска да спаси този човек. Надим, че баща му. Вие сте луди, вие не имате къл. Къл Господи. И пътува Тираджия из Европа и както си кара камиона, обръща се на десно и гледа до него, седи един мъж. Кога се качи тук, бе? А кой се качи тук, бе? И мъжа изчезва.
Идва, казва го на един човек, а вика го това Петър Велев, да говориме с него. Ти да казва в гаража, имат гараж там. Брат ми беше гараж. Кво направя? Викай. Милост Господ. Викай. Гаража познахме, той дигна ръцете. Господи, моля ти се да ми прости, много съм грешен. Обича ли го Господа? Ама обича ли? И сега, и двамата, вика, питам, ако на Димчо баща, махай се от тук, бе, аз не ти вярвам, ти си фалшив. И какво ще стане? Къде ще се събуди? Затова Господ ги дава тия работа. Затова Господ ни предупреждава, че може да ни чака нещо, че може. Не обажда ми се, кой скоро ми се обади, не е сънувал. Нека съм. Точно така, точно така беше, което ти ме сънуваш, си ме сънувал. И затова Господ ги дава тия неща, защото ни обича, защото ни обича. И ако сме крали, казва апостол Павел, да спрем и да върнем от краната. Ако сме лъгали, да спрем, да се променим, старото естество да се промени. Тя няма бележки, не носа и списъка. Нали, казах ви, че с тия бележки се губи много време, пишат си цели фермани, обяснения и няма смисъл. Една дума, Исус Христос казва, не мислете, че ще бъдете чути поради многото ви говорене. Както това правят фарисеите. Сигурно сте виждали на стената на плача много хора, някой път имат празник и те повтарят някакви такива молитви, брат. Е така. Часове. И се люле. Е, това са мислят си, че хиляда пъти като повтарят една и Яхова ще ги чуе. Да не бъдеме като тях. Представаш молитвата пред Бога и чакаш. Чакаш. Ето аз съм ви казал, че една молитва съм казал, като съм седял на лъглото, когато баба Рада и разказваше историята как е отишла на Божи гроб. И аз в сърцето си казах, Господи, искам и аз да видя едно место, където Твоите очи са го гледали това место, когато си бил тук на земя. И след 3-4 дена, нито съм на колене, нито съм изправен, нито се мола, вътре в сърцето. Директора ми се разбира, здрасти Пешо, здравей, шефе, заминаме и се връща. Ей, я ела тук, какво? Една трябва да замине за Египет. Защо бе? Тодор Живко вика, отишъл там на посещение на Анвар Садат. Анвар Садат го завел при току-що разговаря от там. Разопаковат 7 мотокара и нито един не работи. Вика, че ни избие. Той се обадил на министъра на търговията, той на шефа на Балкан Кар и вика, оправете се, че ви уволниме всички да там. Качихаме на самолета, отивам там, седа един месец. Оправихме мотокарите, тръгнаха, връщам се. Връщам се. Извикаха ме пак и казват, отивай в Египет, докато прати такъв сервизен техник, защото докато аз бях там един месец, той си заед тук да си ползва от Виктор. И Виктор го викат държавна сигурност и казват, познаваш ли тази жена? Да, това ми е братовчетка. И тази твоята братовчетка избегала, вика, некъде по Испания. Но вика, аз какво съм виновен, не да знам братовчетка ми къде отиш. Не можеш повече да ходиш в Египет. Не можеш да излиш в България. И пратихаме там, докато намерят нов такъв. 4 месеца седа, нали, обикалям там по заместване на това сервизен техник. И един ден, обаче, такъв, имах такъв навик, като отида в някой град, по чужбина, си взима първо карта. И като
си взема карта вечерта, хотела, едно кърче там, къде ми е хотел. Та ако се загуба някъде на едно такси, казвам, карам и тук и той ми кара там. И много бързо така се оправят нещата. Взимам една карта, чета там, тогава учех английски, малко разбирах, знаех едно място, където е живял от святото семейство. Нали? Ако беше Оли Фемили беше. И викам, това е некое свято семейство, роднини на Мохамед или някой такъв мюсулмански. И четири месеци седа там. И накрая раздават в едно предприятие, раздаваха, зареждахме батерии за електрокари, раздаваха заплата. И там арменец беше началник и вика, арабите и през другото време ги мързи да работа на оплата, раздават заплати и цял ден не се пи паралка. Цял ден се пият кафета, чайове и се бистри колите. Намери си, вика, занимания днес. И аз тогава, и нами една мисъл, замах едно такси, карайте ме на това място. Ме закараха на това място, гледам там една църква православна, отдолу едно подземие, и с разни камери, светка, нали, апарати снимат, една група екскурзоводи, друга група екскурзоводи, и там един полицай, там дадеш 5 долара на един полицай и цял ден ще те пазва. Нали? Ще ходи с теб и ще те пазва. И той, нали, човек иска да ми обясни, да ме пази, ми казва, а нямам нужда от пазител. Не, ме пази друг. Взимах си една книжка, върнах се в хотела, започнах да чета. И започва там от Йосиф. Как Йосиф, как съня му, как избегнал Моисей, как Моисей е напуснал и се стига до раждането на Господ Исус Христос, бягането на Йосиф, Исус и Дева Мария и те са отишли там при свои сънародници. Имало е евреи, които са женени за египтянки и египтяни женени за евреи. И така отиват при своите сънародници и там живеят 3 месеца и половина в мазето на синагогата. И тази синагога е направена сега, а на едно место е направена така православна църква. И отивам на другия ден и гледам там градините около църквата и си, Господи, благодаря ти, ето, ти ми отговори на тая молитва, но като си отворих вечерно време, четех псалмите. Сега, за съжаление, съм забравил и съм спрял. Всека вечер си четех един-два псалми преди да се легна. И се моля и се легна. Отварям псалмите и чета. Благословен да бъде Господ, че чу гласа на молитвата ми. И на другия ден идва заместник генералния и ме вика на някакъв небостъргач на 24-ти етаж беше горе да поговорим и казва, търсихме да намерим сервизен техник, не може да намерим подходящ, ти не отговаряш на две условия. Първо, не си партиен член и второ, не си женен, но се съгласиха нали, там милицията да останеш тук за сервизен техник за 4 години. Съгласен си. И към това предложение е много сериозно, трябва да си помисли. Понеже в Чили ми предложиха, съгласен си да останеш и аз се молих, за Господи да остана. И чух глас от небето. Веднага се върни в България. Веднага. И аз се върнах. И след 10 дни стана катастрофата там. Дойде Алиенди, изгони тия. Нали, Алиенди го свалиха. И всички българи са ги натоварили на един самолет и са ги свалили в Колумбия и им казал, оправите се.
Беха ги изгонени всички българи от Чили. И сега се моля. Аз му казах, утре ще ти кажа, трябва по-близко. Молих се, не е мога. Сутрата ме пита. Оставаш ли 4 години в Египет? Кажи, викам, ако ме оставите, благодаря. Ако ме върнете, благодаря. Аз така казах пред Бога, Господи ще кажа, ако ме оставите, благодаря. Ако ме върнете, благодаря. А те да направят това, което е твоята воля. Той се ядоса. Абе ти знаеш, ще вика, че мои познати, съученици, далечни родина, бе направи нещо за тия в чужбина, нещо изкарам някой долар, някаква валута. Аз съм ти дошъл тук заместник директора на Балкан Кара и на крака ти предлагам да остане 4 години. Ако ме оставите, молил, ако не ме оставите, пак, ако ме върнете, пак благодаря. И вечерта, вечерам там в един ресторант и идват двама. Може, може да седем на вашата маса? Викам, масата е на ресторанта. Да, да, ама на тая маса е труда. Цел ден днес се коментира в търговството и посолство твоя отговор. Как е възможно да кажеш, викам, е, на среща срещу ресторанта, викам, има агенция на Air France. Идете и ги попитайте, 69-та година след когащо Арахангелоте, дали е станала някаква самолетна катастрофа. Ако бех останал, аз ще ги доведа в тая. Но верно, верно, от не знам какво ме чака тука. Но въпросът е, че Господ ми отговори на тая молитва. Няма нужда да викаме на крещение. Ако искаш, ако е волята ти, Господи, искам аз да видя тия две места. И после, като бех в Египет, нали сънувах сън, че съм на реката Йордан, на реката Нил. И от пустинята виждам една бела точка, идва и пред мен застана 2 метра Господ Исус Христос. Гледаме много стромно, целия във бели дрехи, каза реката, прегради реката. И аз започнах да града, вземах един камък, парлих го, цамбурна в реката и си мисля в сене. Цял живот сигурно трябва да града тази река. Господ ми дава тази задача. Ми ще града. Обръщам се, взем още един камък, това погледнах, моста направи. Вика, тръгвай с мен. Отиваме в Израел, влизаме в някакъв храм, той каза, Никодиме, донеси светлина от храма. Никодим отиде да взема един свещник, запалени свещи, като влезна при нас. Мрак. Не, съвсем мрак, но стана тъм. Какво ми показва Господ? Израел е тъмнина. Това е истина. Ние християните отиваме на Битлеем, на гроба ми, на Голгота. На други места, там където се е мило, където ще го арестували. По тая пътека. Вие Долороса. Вилия Долороса. 14-те. Обаче уния хора са още далеч от истина. Макар че има християни, има християнска общества, има еврейски църкви, има руска църква на там къде беше. На Елеонския хълм има руска църква, има католически църкви, те са действащи, но в Израел, между евреите, е тъмнина. Тъмнина. О, това, което ни казаха, значи, ако натиснеш бутона, вършиш голем грах в съм. Ако снимаш снимка за това, вършиш голем грах в съм. Вършиш грах. Не са освободени от робството на страха. Но Бог си ги обича, евреите. Ето той е казал, така ще бъде, ще ги забере от целия свят, ще ги благослови. Сега има някакво гледам по интернет, християни за Израел, да се обвинят всички християни, да помагаме на Израел. Добре, добре да помагаме. Ама като идеме там да им говорим за Бога, те не искат да слушат.
седиме на една пенка, църнахме и си заговорихме и една жена во нас ми стои. Ей, вие българи? Да, българи. Аз съм българка. Българка? А, еврейка съм, ама съм родена в Княжево, в София. Елате ми на гост. Отидоме, ние тя там служи нещо. Нека сок, кока-кола, нека сладкиш. И каза ни жената нещо, това няколко думи, как е била в Княжево, какво е живяла, какво е било. И между другото ни каза, да, че като се забрахме тук, вика, в Яко, само Бог, такива, само евреи, събрахме се, вика, сега и сега събираме пенсионери там, в един ресторант и си говорим, българи. Е сега, евреите, като се събрахме от целия свят, кого ще ложи? Да няма евреи. Защото има пословица, че няма българин, който да не краде и циганин, който да не лъжи. Ама те викат и няма евреи, който да не лъжи. Може да има, но дето да не лъжи. Кого да лъжи? И поговорихме си, може ли да ти изпеем една песен? Може. Велики Божи, като пошахме да пееме, тя се усмихва, радостна, спокойна. И като казахме третия куплет за Исус, не, тук в моя дом не е никакъв Христос, не! И избега, развикаха, махайте се, отивайте. Е това светлина ли е? А да успокой се, бе, жал, няма какво да ми говориш. Няма какво да ми говориш. Но, казвам ви това, че Господ изпълни молбата ми. Нито да викам, нито да поста, нито... Искам да видя едно место. И благодаря на една сестра, че тя... Та година пак платила ми да отидат пак да ги видят тия места, където Исус ги е гледал. Гециманската градина. Но ви казвам, и първи път, и втори път, нема това помазание, което тук съм го имал в България, когато съм се молил, когато съм бил изпълнен със Святия Дух. Такова помазание, с такава сила, няма го там. Там усетих помазание, когато бех на камъка, който Исус се е молил в Гесиманската градина, има го в една голема картина, този камък се пази там. Гесиманската градина, там коленичи, към този мост, камък на сестра ми, помолихме, там усетих голема помазание. И там, където са го сладили от кръста, нали има едно место. Някакво место, където е цементирано, нали? И там тялото е било положено. Защото не дават да свети да е, където е било точно кръста. Защото хората от цел свят, там, където е бил кръста, всеки взима земя, даже показаха, че изкопали земя от там, нали, е капала кръста на Исус. И взимат, и носят, и правят, викат такива, нали, шишенца с земя и продават. Продават земя от Голгот, земя от, и продават. И затова са го заградили, качва се по едни стълби и гледаш отгоре, е там е бил забит кръста на нашия Господ Исус Христос. И когато ми предложиха да отида втори път, аз се моля, Господи, да отида ли, ето ходих на нашите, да отида ли пак в Египет. И братя и сестри, какво ще кажа, да отида ли? Как Египет е символ на греха, бе? Какво ще правиш в Египет? Египет е символ на греха, немаш работа там, не отивай. И брат Русинов, пастир в Падисата на църква, го питам, ти какво ще кажеш, защото брата да казва, Египет е символ на греха. Той вика, абе къде си тръгнал да питаш грешни човеци? Абе всеки човек ще ти каже нещо и ще те обърка. Ти вярваш ли Бога? Вярваш. Питай го Бога да отиваш ли, да не отиваш ли. И аз се моля, Господи, да отида ли в Египет?
Само аз знам намеренията, които имам за вас. Намерение за добро, а не за зло. Е, да отида ли? Благодаря ти, Господи, да отивам. Ще пазиш, щом си намерение за добро, кое е с тебе. И така, благодаря на Бога, че видях това място, където Исус, майка му, Света Богородица и Йосиф са го гледали това место. Благодаря на Бога. Но пак ви казвам, понеже ние трябва толкова да се молиме, толкова часа, толкова да направим. Бог го чува и затова той казва, не бъдете като фарисеите. Молете се, много молете се с вяра. Това, което става и на Булай, на Ливада, сега в събота, всички, които ги знам, бяха там, съм ги написал в тази тефтер, в този тефтер. 413 души ми, сега са към 450 може. Един по един съм се молил там на Воли на Ливада. И като свърши молитвата, о, наредиха се да се молиме за тях. Какво означава? Че вие не вярвате тая молитва, че Господ я е чул. Ма той я е чул. Той я е чул. А отново да се наредим и пак да се молим. Като седнеш отново да се молиме, първата молитва, която сме се молили, цялата църква се е молила за теб, я отхвърляш. Ти я задраскваш, отхвърляш и вика, пак да се моли. И пак. И пак. Какво иска Господ? Вяра. Добре, имате думата, ако имате въпроси, добре, да се изкажете. Да... Като тук на беседа сме, нали? Аз така мисля по въпроса. За разводите. Не съдете никого. Сега вие знаете, че има, как се казва това, съвместно съжителство. Съвместно съжителство, разбира се. На семейни начала. На семейни начала. Нали? И това дете на Елка, на семейни начала, ражда се бебето. Баба, дел това, бащата и чето. Майката умира, това дете, кой ще умира? Безотговорна работа. Безотговорна. Добре, няма значение, такава е формата. На семейни начала. Ти поемеш отговорност за тази жена, поемеш отговорност за това дете. Не ни съдете. Не ми съдиме, ама казвай, брат Христо, знам, че ти си първия. Може и да седна, докато има въпрос. Не съм първия, но чакам някой друг да не го преведа. Аз съм кратко, брат, да ти каза в словото така, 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 но живота показва, че има каза изключение. И аз си мисля, как може да има изключение от словото, обаче пише словото пак там, че милостта му е колкото до небето. Значи не аз го приемам, не само като изключение, а просто по милост Божия става това нещо. Така го разбирам, мога да бъркам, братете. Ами ви са, един убиец, ако се покаже Господа му помилва, това убиец. Да не говорим, че много нали, хора убиват собствените си деца умишлено. При мъжа казва, ще абортира, ще го махнеш това и жената отива и го ликвидира. И това е умишлено. Бог не устихли. Такива жени, като се покажат. И милостив е, прощавай им, каят се, записвай имената им в книгата на живота, получават новорождение и стават деца Божии. Независимо колко са големи греховете. Същото и с разводите. Господ, естествено, една ще бъде наградата за почтенната жена, която не е изневерила на мъжа си, на този мъж, който не е изневерила, ние срещаме такива хора. Нали, ходим се за приболни, които умират. И срещаме мъже, които казват, друга жена не познава. Друг мъж не познава. Жени, друг мъж не познава. И тия жени Бог веднага ги изцерява. Значи, те са опазили съпружеската си вярност,
И това пред Бога се цели. По ония, които не са опазили и казват, изневерявал съм на мъжа. Много съжалявам. Бог е сирава и няма. Ама съжалявам. А она, която имаше една, която молиме се, а там погрешали. Нямай се. И аз се извикам гора на Помешанската църква и имам един въпрос. Кажи, брате, ти изневеряваш ли на мъжа? Изневерявам. Защо? Защото си отмъщава. Какво си отмъщава? А той дой пияр и ми, аз си кема. И ти кача рогата аз на тебе. И вика ми, ще умреш, ти ще идеш във пада. И тя повече не да има това. Отмъщавам си. Не може да си отмъщавам. Добре. Само това ли беше? Това е. Добре. Осем часа. Казвайте. Тук, брат. Ако може и аз да кажа нещо, искам да благодаря на Бог, че ме запази, тъй като случи се следното, видях 8-3, исках да го хвана и тръгнах да тичам по пешеходната, докато така да го кажем, не спринтирам, но аз си тичах сериозно, от ясната ми страна изскочи джип, така да го кажа, с периферията на зрението си, видях и ме удари и паднах. Нямам нито щупено, просто в дясната ми страна на крака имам някакви сини, такива неща и рани. Ръцете добре съм, искам да благодаря на Бога, че ме запази. Предвид, че скоростта на джипа не бих казал, че беше малка, истинско чудо, че съм добре и съм жив и здрав. Това е което искам да кажа. И да кажа на пешеходната, не тичайте, не правете моите грешки. Обикновено на пешеходните долу пише погледнете, само че аз изобщо не гледах наляво и надясно, аз гледах към автобуса всъщност. Просто както беше пешеходната, там беше спирката от лявата и страна. И аз като се гледах в 8-3, аз живея в Пратавска. Вижте, като се гледах в 8-3, тръгнах да тичам, гледам към него и същото страна виждам джипа, но твърде късно. И ме блъска и аз паднам. Джипа беше голям. И така. Това на пешеходна пътека. Това на пешеходна ме блъсна, но аз тичах. На някои пешеходни пътеки пишеш, погледни наляво, погледни надясно. Погледни и тогава тръгвай. Защото на последна пешеходци станаха много нахални. Понеже им се дава право, като стъпи на пешеходната пътека, и те стъпват и си тръгват. Ама оня може да е пиян от среща или е другират и изобщо няма да ти обърне внимание. Но, брат Георги, всички ние, когато излизате от домовете си, молите, опазиме от пътно-транспортни происшествия, от падания, от подклъзвания, от зли човеци, пазиме и Бог ще те пази. Молете си. И при паданията е тук, имам на ръцете и на крака, това е никакви щупвания. Няма щупвания. Никакви щупвания. Слава на Бога, а това какво пише? Кое? Тук пише Нью Йорк. Нью Йорк, иска за кой ще Нью Йорк? Еми не е. Може някой ден, може някой ден, но не се знаеш. Добре, вярва и Господ, че те заведе. Ако може да се помолите Бог напълно да ме възстанови, да нямам никакви проблеми. Добре, се молим. Защото все пак това е улично. Не е лека работа. Сгадя. Голямата Бойка се обади и благодаря... Кой? Голямата Бойка. Така? И благодари на Господа, че е запазил семейството на Станиела на дъщеря й. Преди да излязат на магистрала, се е наложило да спрат. И когато вече да тръгват, се оказва, че колата не ще да тръгне. И когато избикват път на помощ, се оказва пък, че е щупена полос. И по този начин Господ ги е предпазил от катастрофа. И тя благодари на Господа. Еми, Господа е мъдрост. Тя прибрала ли се? Да. Ми беше прух. Кажи, брат. Много накратко. Преди години между Кара Яна и град Пухово. Да. Както е срещното пътно. Това на срещу срещу полицията. Една жена, която без да иска тя не е на възглед, това е млад на внимание, тя ще пита да погледа от това в лагата си. И аз
аз се поех при отрастването, аз съм президент за период, участвах на правила цялата грешка и ти постигна мен, тя ми постигна мен. И това, защото тя беше с дете. И пожелава да дължим и здраве и успех. Добре. И това е, какво да нямам нещо. Друг, има ли нещо? Това има. Пан. Аз искам да прославя Бога, защото този сезон до сега нямам нито един инцидент, нищо. С автомобили, с хора, с животни, с всичко, което е. Където карам, което правя, нямам нито един инцидент. До сега. Откакто карам тая година, този сезон. И благодаря на Бога, дано до края на сезона да е така. Добре. Друг, има ли да благодари? Ако няма, да си изправи. Може ли една може да кажа? В петък една кола удари един мой колега. Той е на 27 години и е с опасност за живота в Пирогов. Как се казва? Никола. Никола. Да, той е едно дете, майка му е певица и... И за мен е за добре. За мен е за добре, че е... Саша от Горно Оряховица. Здравейте. Се молим за Елдон. Да отдавиша тръгва на детска градина, да не боледува. А вече от кога тръгва? И от сряда. А, добре, да го пази Господ. Да, и за мен е, за моите защита. Добре. Пешо, нека тя иска да... Ами кажи. Не, той е свидетелство, аз... За сина ти. И отидох, случи се с своя приятелка в Горна Баня от Гърдията да си направят обстелични селки. И при вземането на някакъв се разговорих с кинезен терапевта, който правеше това. Споменах му, че имам плоскостъпие. Нали това е дитю, става и веста на всички заради който мъжете да освобождават от тази жена, вярва ли? Вярва ли? Не, това не е за мен. А? Това е за майка. А това е за майка. И човека ми показа, нямате плоскостъпие и снимка направи на двете ми ходила. Освен това ми обясни, че плоскостъпие означава плоско и равно като ютия. А каза, ето вижте, влизат моите пръсти. Снимката показа същото. А са ме гледали за тези крака и за това плоскостъпие в повече от една държава. Ама... И аз вярвам, че никой никога никъде не е сбъркал това, а само Бог е направил чудо и плоскостъпието изчезвало. Долу краката? Да, да, ходилата. Ами, Мишко, на мен е също, когато ме отровиха, ми казаха, имаш такива... Дюстъбан. Обаче не е така. Те ми бяха отекли краката от отровата. Така. А при мен мисля, че беше точно че... Люставан, имам го на протокол документирано. Да, на специални там стъпки, направата им. Благодарим на Господа. Да, благодарим на Господа. И не, не домисли от страна на лекари и други. Слава на Бога, това е негово дело. И що ми снимката това показва? Слава Бога. Добре, Маримир. Кажи се това. Добави ми се днес Сашо от дружба и каза да се помоли на тази църква тази вечер за мен. На майка му, той така ми каза, на майка за мъжа им. Сигурно е, не му е истинска майка. А кой се обади? Сашо. А. Сашо Симеонов да. От дружба. И каза да се моли да, за този мъж, че е болен от рак в черния дроб и са казали лекарите, че е безпечен. Еми, добре, ще помолим и за, на майка му, за мъжа. За мъжа и Сашо. Трябва да го, да го приеме. Добре, молим се. Друг. Мирослав, не. Завеска, ако искате завеска за очите да се помолим. Какво да направим? Завеска да, да може да се прогледне. Сега се обожите сол. Да прогледне веска. Кой да прогледа? Веска. Веска слепата. Ама как няма да кажа? Висела. Против тя казва, че се молиш часове да прогледа. Ама може. Обаче да прогледа. Да.
Се молим за проблемите й, обаче да, възможно е, за Бога всичко е възможно. Ако тя има вяра, обаче те е така пробват. Ако да пробваме, да видиме, тогава се изкушава Господ и тогава може да пострада. Да пробвам, дали ще видиме, дали действа, дали работи молитвата. Ако вярваш, пристъпай, ако не вярваш, не изкушавай Бога. Като тази сега Елка ли се казва, дето години са на 40 там и тя се е молила да възкръсне. Тя от 40 дни да възкръсне. Ама нема да възкръсне, изкушавате Бога. Ма Бог може, Бог може да те вдигне във въздуха и да те отнесе от София в Пловдив. Бог може, ама нема да го направи. Той ни е дал разум и мъдрост. И тя е пети човек, който идва при мен да се моля за възкресение на негов роднина. А докато неговия роднина живее в грах, тогава не идва да ми каже да се молиме Господ да го докара до покаяние. Нали, или е болен? Или е болен? Нали, имам такива случаи. Болен, има тумор в гърдата ли, къде беше. Еми, тя вярва, ама не иска да дойде, да се моли върху дреха. И умря. И сега идаме да я възкресяваме. Е, не може да стане. Еба, играме си с огън. Добре, Ценка, какво има проблем? Ами от тази сутрин има световъртеж, при който ставайки от леглото, пада отново върху възглавницата си и спонтанно повръща няколко пъти от сутринта. Какво е? Спонтанно повръща няколко пъти от сутринта, а в останалото време има позиви за същото. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност да идваме при Тебе. Ние вярваме в Божието Слово, че Ти стоиш пред престола на благодата и ходатайстваш за нас. И ние Те молим за всички тия нужди. Ето за Ценка има проблем с равновесието, пази я да не пада. Пази я, Господи, и цели, освети тази дреха, която бъде поставена върху тялото й. Да се разпръснат всички болестни и нечисти духове. Амин. Господ да се възвеличи. Молим Ти за този човек, колегата на сестра Поли. Никола ли беше? Никола. Никола. Господи, не знаем причината, поради която е катастрофирал, но ние Те молим да покажеш милост към него. Молим Те, Господи, дай добри сърца, лекари с добри сърца, които да се погрижат, но най-вече Ти се погрижи за него, да няма последствия от тази катастрофа. Смени се за него, спази живота му, Господи, помилвай го и върни го жив и здрав от болницата. Молим Ти за брат Георги, който го ударил този джип, да няма никакво увреждане на краката, на ръката там, където е насилен, да се възстанови всичко. Господи, помилвай го. И ако го гони неко родово проклятие, покри всичко с Твоята кръв, освободи го, очисти го, Господи, и опази го от всяко зло. Ние Те молим за Лора, има проблем, бъди с нея, смили се и за майка и Емилия, укрепи здравето и силите им. Милост, Господи, за брат Христо, освободи го от всеки лъжлив дух, който се опитва или да го настройва към някого, или да го кара да се съмнява в Словото Ти. Ето той желая искрено да се кае, искрено да се промени. Затова Те молиме да му помогнеш, Господи. Благослови малкия Теодор, той ще постъпи в детска градина. Пази го от настинки, от заболяване. Бронирай го и пази го, Господи, да бъде жив и здрав. Благослови майка му, сестра Елия и цери хранопровода и церището една жлеза. Благослови баща му, брат Антонио. Господи, смили се за сестра Поли и Димитър, благослови ги. Молим Те за сестра Пенка и цери, Господи, и цери от диабета, и цери дух, душа и тяло за целия дом на Славчо. Молим Те, Господи,
Бъди милостив, сине Давидов, към брат Васил, сестра Цецка, Антоанет, Иво и дома на Иво. Помилвай ги, благослови ги, дай им съвършено здраве. Благослови сестра Йоанна и Кирил. Пази ги от всяко зло. Молиме те за работата на сестра Йоанна. Благослови делото на ръцете и това, което работи, което върши да благоуспява. Господи, бъди бърз помощник. Смили се за нея, смили се за сестра Мара. Боже, помилвай я, благослови я и чуй молитвите и за нейните чада и за това нейния народ. Нейните роднини, благослови Панчо и дома му. Молиме те, благослови Господи и брат Тодор Патриков. Благослови дъщеря му, пази я от всяко зло. Благослови целият дом. Милост за бащата на брат Иво. Помогни го, освободи го Господи от това, което го лъже дявола. И цели краката му, освободи го от алкохола. Освободи го от цигарите. Господи, моля те за Владимир. Моля те за Кирил, за Елена, за родителите му. Молим те и за брат му Кирил. Освободи го от демона на хазарта. Моля те съвършено и цели и възстанови. Брат Владимир, Господи, да бъде пълноценен гражданин на тая страна. Милост за стра Ели. Промисли за работа, Господи. Смили се за работа, промисли за нея, за да може преживява, да живее един нормален живот. Помогни и да се намери другар в живота, подходяш за нея другар. Ти можеш да ги събереш. Благослови този брат, който е между нас сега. Бъди с него, укрепи здравето, силите му. Моля ти и цели го съвършено. Моля ти за Бойка малката, и цели бъвреците, и цели отделителната система. Моля те съвършено здраве, мир и радост, дай в душата й. Молиме те, Господи, и за Валентина, за която нема никаква връзка сега, телефона е там, в този старчески дом. Ние те молиме, Господи, да вразумиш брати, да вразумиш племеница, за да потърсят, да потърси сестра си и тя да потърси деля си и да се погрижат за нея. Господи, молиме те за сестра Гинка и за нейния внук Димитър, благослови Димитър, укрепи здравето му. Молиме те и за снаха й. Моля те в разумия, Господи, да не постъпа разумно и да си урежда сметките, за да не затъне в големи дългове и после да се чуди какво да прави. Молиме те, Господи, за Симеон, благослови го, помилвай го, вразуми го и цели го духом и тялом. Молиме те за Първолетка и за сина и Димитър, Боже, благослови ги, помилвай ги, бъди с тях. Господи, помилвай брат Васко, моля те, благослови всеки един от нас. И тия, които ги нема между нас, докосни ги, благослови ги, помилвай ги. Издигаме сега тази дреха, да я помажеш, да я осветиш. И когато бъде поставена върху тялото на сестра Ценка, всички болестни, дивни, чисти духове, напуснете духа й, напуснете душата й, напуснете дома й, напуснете тялото й в името на Господ Исус Христос. Молиме те за нашата страна и за нашия народ. Помилвай ни, Господи, като народ, смили се над нас. Ето, стопява се България под 7 милиона сме станали. Бягат хората по чужбина. Цели села се затриват. Господи, съгрешихме, защото не опазихме Твоята заповед. Да се надяваме на Тебе, да вярваме в Тебе, да се грижиме за земята, която си ни дал. И затова тя почна да ражда търни и бодили. Молиме Ти за нашите сънародници по целия свят, където и да са. Помилвай ги, благослови ги. Господи, Ти знае, че много хора скърбят за църквите в България. За отстъплението, което е настанало и по евангелските църкви.
за това, че ръкополагат жени за пастирки, жени, които не има работата да вършат това, което не трябва. Ние те молиме да възстановиш църквата си, да бъде такава, каквато ти искаш, като войство с хоругви, чиста и свята. Молиме те, благослови домовете ни, роднините ни, родовете ни, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите Господи на сили. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твой син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеките и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свят и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание. И се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Света го, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Помазвам тази дреха в името на Отца, Сина и Святия Дух, в името на Отца, Сина и Святия Дух. Да бъде осветена чрез молитвата и помазанието и която бъде поставена върху тялото, всички болестни, зли и чисти духове да напуснат духа, душата и тялото на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Пенка. Верна се един мост през река и ми се казва Въжен мост. През е някаква планинска река, мост. Въжен мост, чувам. Къде е това? Чувам Въжен мост и го виждам за момент само така. Мост. Мост, че е такова, като там по селата. Те ги правят стоманени въжета и върху тех редат дъски и отстраним така малко укрепване. Но ясно да го видя, но по-скоро чувам Въжен мост, това е. Когато ме споменах молитва, дойде топли и приятни тъпки. Забрахто на туалет за трети път май, виждам тази дамаджана,
половината стъклото, половината от клетката стои с дръжката и ако при това положение реша да дигна, има опасност стъклото да се изпузи от клетката. Това виждам, това казвам. Казваш ли му видея видение? На Антонет, казваш ли му видея видение? Дамаджана е обикновен тази суплетка. Но аз се виждам половината стъкло, половината клетка да няма, а другата половина, дето с дръжката, стои. И аз си мисля, ако хвана тази дамаджана сега и малко на кое може да се изплузи от това, което го държа в ръката си. Това виждам, това казвам, не коментирам. Павлина и Димитър. Едно. Павлина или Ирина? Полина. Полина? Е, че какво Павлина ти чува? Не, ще чува Борисов, да ми се отпушат уши. Едно яйце, виждам кокоше яйце. Е така, като въздух, какой. Добре. България. Чувам, няма правда. Няма кой да върши правда. Точка. Ами ние с тебе, брат Христо, почваме да върши правда. Съм него и трябва да се почне. Божия Богу само. За колегата на Поли. Значи виждам на една бяла стена един червен кръст. Явно ще му помогнат докторите в случая. Да. Червеният кръст е явно, че има помощ. Георги след катастрофа с джип, изповед по мирния договор. Георги продължава и по мирния договор. За Теодор го виждам облечен в някакво костюмче, такова на анимационен герой и е седнал на едно дървено конче се люлее. Ами ще се играе там в детската градина, ще му е добре. А Кирил, демон на хазарта, значи виждам, те са от тези големите влечуги на Галапагоските острови ги има, ама това е голямо зелено влечуго, но тича на два крака. Не знам какво ще рече. Еми много хора в това, че банали това, хазарти си пъжива. Това е демон. Това, че не можеш да се откажеш от хазарта, говори, че демоните е от тебе и те върна. Това не помниш? За Поли и Димитър чувам народна музика и нея вик. Я виждам как сякаш ще повежда хорото. И за символа на вярата виждам една икона на Исус Христос. Паче ме, да, мога я ти повеш? Питай. Видите, аз си казвам мнение без да натръпвам, без гордост, без мнение. Да. Може ли в един път месеца, освен въпроси конкретно по словото, да имаме и въпроси други по вяра? Примерно аз имам конкретно към... Ама нищо бе, последната събота въпросите да не са само въпроси по организацията, ами и за вярата. Те са за вярата. Защото ги пооставихме малко тия съботи за това. Ема оставихме, защото няма въпроси. Аз питам, има ли въпроси? Няма. И какво да правим? Значи да чакате последната събота, може и други въпроси за вярата. Последната събота си подготви въпрос. Това е по-важно от всичко друго. За вярата и за спасението, а не за организацията на църква. За оценки, като се говори. Да, полемирам. Виждам я оценка и тука на ръката е като такова с верига, некъде е вързана някъде. Веригата не знам къде е вързана, за ръката. Нещо се е вързало с някой оброк, с някое обещание. Да си спомни, да мисли, какво е обещало. А то много хора си мислят, обещавам пред Бога това да направя, ама и като не го изпълни, пише там. Синко, защо ти трябва да обещаш пред Бога и да разневяваш Божия ангел? Обещаш ли го изпълнаваш? Боже, ангел пристига и бой. За колегата на Боли, това малко момче, крокодил. Подобно на крокодил, влечу.
за момчето, където го ударим в главата. Но е чул, проповедил. Еми, има гони го, неко, може да е неко родово проклятие да се отрича. Ема той в безсъзнание, той е с опасно за живота. Да, ама той ще дойде в безсъзнание. Да, в безсъзнание ще говори с него. Му подариш един мирен дом. Да, да. И за Иво, Иво, дето е... Твой син ли е? Шофьор. За Иво, една, нали, сграда, сградата ни я вижда, но само вратата. Нали, така е с кръгъл свод, вратата е затворена на тъмно кафява. Врата с малиста, кога такива? Да. Не е църковна, да не е църковна сграда, що ме е. Не, да, сграда, да вижда само врата. Вижте, Иво, да не ви Иво нещо да се отреса, отрека от Господ. И сам да си е затворил вратата за небесното царство. Защото Господ не се шегува, като казва, който се засрамни от името ми, който се отрече от името ми, и аз ще се отрече от името ми, няма да ми изпадам пред моя небесен отец. Тая врата ще е затворена, не е добре. Той трябва да чука на вратата и да каже милост Господ. Кажи, говори с него, да не ви да се отрекал, да не ви да е похудал. Знаеш ли кога става? Това пияно състояние. Дявол идва в пияно състояние, среща го с някой антихрист и му казва, бе, няма никакъв Господ. И го казва, бе, няма Господ. И това се записва и Бог затваря вратата. Но ти, Васил, Антонет, с нагата ти, макар нищо, че пази само, това няма значение. Викайте за Иво. Викайте да спаси душата. Добре, друго има ли? И сега, в името на Отца, Сина и Светия Дух, молим Божията благодат, Божията любов, общението и ръководството на Святия Божий Дух в името на Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. Да бъде с домовете ни. Алилуя. Да бъде с родовете ни. Амин. Да бъде с църквата на това място. Амин. Да бъде с всички вярващи българи по целия свят. Амин. И да бъде с Христовата църква в България и в целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи.